И здравейте хора, аз съм Христо, добре дошли отново в Рапчо! Най-накрая ми хрумна така идеята да направя един сутрешен влог. Днеска реално от началото на деня ми беше тази идея, но просто в момента съм скапан и съм втора смяна на училище. Влогове в този канал ще има от време на време, тъй като не мога да гарантирам, имам два много по-важни канала и един направо, който трябва да го поддържам до края. Сега ще оправяме раницата за училище и съм питал дали днес ще бъдем от по-късно или по-рано, така че айде захващаме оправянето ми на раницата. Така, сега да махнем нещата, които не са важни от раницата. Ето тези учебници тук. Сложиме така. При това да се абонирате за канала, наистина така помагате, но знам, че няма много абонации, но аз тук не съм и редовен. Така че да, все пак ще ви бъда много благодарен. Сега да си разпределим предметите, които ще ми трябват. Да ги разпределим, който се начин си ги разпределям. Така, бум, бум, бум. Сега вадим от тук някои неща. Абонирайте за канал, между другото. Няма да загубите и по обясними причини, само защо не сте се абонирали. Така. Пичове, ето ги тези учебници. И сега какво мога да направим? Ами да ходим до друга сега да занесем тази партида. Така. Така, пичове, брат ми. Всъщност, пичове, брат ми мисля, че е в стаята и спи. Така че ще се видим направо, когато си взема нови учебници. Така, пичове, няма да ходим в час, тъй като ни е свободен. Ето ги учебниците. Всъщност, утре, пичове, ще снимам влог, когато излизам. И аз заминавам за Малдивите, пичове, на 29 февруари. Така че там също може да очаквате влог, който може да е много як. Сега прибираме нещата в раницата. Тези, които ми трябват. Тези да също. И така. Раницата си тежичка си е. Сега пичове следва да оправим леглото в нашата сутрешна рутина. Не знам дали се виждам, обаче взимаме ето тази завивка. Знам, че много хора не си оправят леглото. А че как го мятаме. Така, бум и бум. Се отваряме тук долу шкаф, който за съжаление вие не може да видите, и тикаме завивката вътре, ето по този начин. Така. Това между е малко по-трудна задача. Вече сме и за възглавницата, като също ще я набутаме там, вътре. Така. Оправихме леглото, аз няма да се преобличам. Но да следва да пишем домашни. Моята сутрешна рутина винаги играя химикалката. Само обаче да видя дали пише. Секунда малко.
Тук да го тестваме. Присъства, няма как да не присъства писане на домашни, затова сега ще си вземе раницата. Ето тук. Малко ще се изгънем и домашните дрехи, защото вчера съм бил забравил. Така. Сядаме тук и е време да правим едно от най-неприятните неща за всеки ученик. Поне така си мисля. Тя само да си извада, къде сложих учебната тетрадка по география. Защото само това ни е на кеф да пиша сега. Отварям тук на няколко на страницата, ето ни е домашната, именно население и политическа карта. Така, отворили сме, а с вас ще се видиме, когато ги напиша. Така, почти тук ще приключихме с писането на домашни. Малко се мъчих, но такова. Ами сутрешната рутина, друго не се сещам за правене. Освен печо да ви кажа, че най-вероятно ще има влог на 29 февруари от Малдивите. Така че, да. Наистина, също така, искам да ви покажа два парфюма и вие да кажете кой е на големият Дейвид Бекъм. Ето го. И първият. Ето го. И него. Първият парфюм. Ето го. Огледайте го добре. Който е наблюдателен. Сега ще ви дам малко жокер. Хоп. Кой видео? Ето го. И вторият. Някой ще напръсах с него, но няма значение. Това е вторият парфюм. Тук го гледате хубаво. И сега. Кой от тези два парфюма е на Дейвид Бекъм и кой на Келвин Клайн? Ако смятате, че е този, лайкнете видеото. Ако смятате, че е този, напишете долу кой това е едно, това е две. Така да е. Как се. Това е едно, това е две. Напишете долу в коментарите. И не знам какъв жокер да ви дам още, освен ето това. Кой видео? И ето това. Ето, хоп. Кой видео? Паузирайте си видеото, помислете. Добре, аз отивам да ги оставя. Също така пичува толкова много, ми се хапва нещо вкусно и това ще бъдат тик-так. Нещо вкусничко ми се яде. Не се сетих или просто не намерих нищо по оригинално от тик-така. Ще вземем малко тик-так. Много са вкусни. Ако някъде пътувате, са наистина брутални. Мога ги смушите, мога ги хрускате. Перфект. Също така, пичови, може да има въпрос вас. Коя е тази марка? Мишка, погледнете я. Отваря се, както виждате, и тук малко ви дадах жокер.
и се затваря. Отваря, затваря. Мислете добре, аз чакам отговорите долу в коментарите. Ако не забравя, отново ги включвам. Благодаря на всички, които гледаха. Аз обаче продължавам да сям тик-така, защото е уникален. А вас ви казвам чао и до следващия път, който не знам кога ще, но някой път ще направим и вечерна рутина. Така че чао!